Трябва да стигнем ето тук, значи трябва да бъдем на Atlantic Decade. Atlantic Decade. Какво значи Атлантик? Жоро, тук е Жоро. Сяде. Къде? Айде. Добре, ето Леле, ние сме Atlantic Decade. дисгрейс за вечерящите там. Да, Atlantic Decade. Обида за всички вечерящи. А вие пък как сте гладни още? Много. Толкова сме гладни, много сме гладни, нали Жоро? Каза, че аз Всички са гладни. Това е за да влезат в ресторант и си чакат. Защото сме рано. Ако бяхме дошли 15 минути по-късно, нямаше да чакаме. това е моя философия в живота. Yeah, we all sound alike. Yeah, sorry. Tina. Жоро, как го научи той точно тук ни докара? Лесно е, виж. Тук пише, че трябва да стигнем и ние бяхме тук. Като забележиш състроение и готови. Трябва да тук виждаш и виждаш, че той е на Atlantic Decade. Мислих, тя така бяха хапнаха. Не, това са ужасно много хора. Те тук са друга социална.